Цялата железопътна мрежа е застрахована. Предявени са претенциите към застрахователите и в момента очакваме от тях информация за това какво е застрахователното обезщетение. Ако тези средства не покрият щетите, искане за възстановяване на сумите ще има и към Комисията по бедствия и аварии. Във всички участъци, където са извършени ремонтни дейности, влаковете се движат с 25 км в час, за да може напълно да, докато не се уверим напълно, че движението с проектна скорост е безопасно. Проектите, които се изпълняват по оперативна програма Транспорт по трасето София-Бургас, не са застрашени от забавяне заради поройните дъждове от 6 септември.